Добро утро! Сега фирмата на Алеко Алеков. Вижте тук. Вижте. Заливаме къщи, мъщи, правим фундаменти, материалите и инструменти ни са страшна работа. Гледай. Нямаме трион, нямаме машинка. В Германия сме. Вижте. Вижте му бутушти на мой човек. Вижте му бутушти, помпата чака. Он е вика. Он е помпаджета вика. Вие да не сте вика от Ирак. Викам не. Ето момче от Афганистан. Кой? Кое? Кое е това момче? За мен, Абе, стойте, гледай, вижте ни инструмента, братлета. Да. Кой е за Ивани, не знам. Някой има, ма. Един бръмбър. И ти сега. Кой има някой? Къде бръмбър, е? Началник. Я кажи да им сега. Така е, какво да направим сега? Пари трябва, пари. Събираме пари за ко? Друго нищо. За ко събираме пари? Але, Това е. дал. Тук събираме, Българя харчим. Дал бетон дойкме. А така, я таки шишни. Здраво, Ко правим после? А? Главният началник. Главният началник, кажи нещо. Кажи нещо, де. То се баш майстора. Той е с червената тениска е баш майстора. Добре, искам да ми кажеш ти с тези бутуши откъде ги взима, да ти скъпа и аз. Баш майстора ми ги даде. Я. Ми ги купи от магазина. Да ми еди телефона, да ми еди ватсапа на Елятин да му пратя този клип. От бригадира ще искаш. Бригадира от джоба ли си да дава? Я да видим тук. Вапзапа да си даде. Това нещо как работи? Може да ми кажеш тази машина? Така. Тъкър и така. Я. Господин майстор кофържи се заместител на Алеков. Кажи какво правим? Али Алеков. Бачкаме. Бачкаме. Така ли бачкаме? Браво на тебе. Тъс машина работи. Ей, тук пари имате една машина. Я да я видим, да я снимем. Има. Тя сигурно бензин няма. Ето, момчета, то остава наполовина тук, даже бензина свърши. Какво правим сега? Не знам. Кажи за последно две думи. За последно взимаме парите и заминаваме. Къде отиваме? България. БГ. На почивка. На почивка, браво. Айде, приятно прекарване ти пожелавам. Мерси. Ще се видим. Подобно. Лек път. Всичко нормално да мине. И няма много да пиеш там, да се отсърваш, хората да те гледат. Нещо да кажем за Ангел Ханев. Гит. Няма